Някога Иерусалим бил град на слава. Божият храм стоял в сърцето му. Народът на Израил бил избран от Бога, с обещания, чудеса и царе, като Давид и Соломон. Но с времето народът забравил Бога. Пророк след пророк ги предупреждавал: спрете с идолите, върнете се към Господа. Но те не слушали. Идва 586 година преди Христа. Вавилонската армия обсажда града. Стените падат, храмът е опожарен, Иерусалим е в руини, народът в плен. Пророк Еремия гледа всичко това и плаче. Как седи самотен градът, който бе пълен с хора? Всички му се присмиват, децата му са в плен. Народът отива в изгнание, далече от родината и далече от Божия храм, за 70 години. Но Бог не ги забравя. Дори в изгнание Той говори чрез пророци: ще ви върна, ще възстановя града, ще направя нов завет с вас. Изгнанието бе наказание, но не и край. Божията любов дори в разруха не угасва. Той събаря, за да изгради отново със сърца, които му принадлежат.